Добър вечер! Тази нощ и утре през страната ще премине средиземноморски циклон. През нощта облачността ще е значителна и дъжд ще вали главно в Западна и Северна България. Утре сутрин все още ще вали на север, но преди обед валежите временно ще спрат и облаците за кратко ще се разкъсат. Още около обяд обаче от северозапад с усилване на вятъра и нови дъждове придружени от гръмотевици, у нас ще започне да навлиза по-студен въздух. Почти без валежи ще бъде само в Югоизточна България, където все още ще духа южен вятър. Температурите сутринта ще бъдат от 9 до 14 градуса, а следобедните стойности ще бъдат в интервала от 17 до 22. В плейните преди обед облаците ще са разкъсани, а около и следобед ще се увеличат и ще има краткотрайни дъждове и гръмотевични бури. Ще духа умерен до силен южен вятър, който към края на деня ще се обърне от северозапад. Максималните температури по върховете ни ще са от 0 градуса на връх Мусала до 8 на Рожен. С преминаването на средиземноморския циклон през Балканите, утре на територията на полуострова ще се срещне топъл въздух от юг и хладен от северозапад. В резултат на това валежите ще са интензивни, придружени от гръмотевици, като на северозапад не са изключени и градушки. И ако утре у нас ще е все още топло, то в понеделник вече хладният въздух ще обхване целия полуостров и валежите постепенно ще започнат да спират. У нас в понеделник ще е с 3-4 градуса по-хладно. Облачността ще е значителна и ще превалява дъжд, а в планинските райони сняг. Във вторник облаците от изток ще се разкъсват и намаляват, като валежи са възможни само в планините на Западна България. В сряда и четвъртък ще се затопли. Преди обед ще е слънчево, а след обед скупести облаци, но вероятността да превали е малка. В петък от изток ще се заоблачи и в източните и централните райони ще е дъждовно. Очакваме вашите видеа и снимки, свързани с времето в рубриката Мото новина на Нова Нюс. Хубава вечер на всички!